Здравейте, приятели! След като записах вече едно клипче, в което ви показах как бихме могли евентуално малко да подобрим, обезцветявайки бяла прегоряла дреха от снимка, набрах смелост и сега ще ви покажа как може да се изостри поглед на портретна снимка. В първия случай, когато записах първия клип, в помощ ми беше един приятел, познат, който ми каза за този метод. Тук в случая аз се явявам само нещо като преводач, защото това, което ще ви покажа, всъщност аз го гледах от един клип, който обаче е на английски и едва ли ще бъде от полза на тези от вас, които не говорят езика. Така, аз съм вече заредила на екрана една снимка на една моя много красива колежка с много красиви очи. И да започваме. Най-напред трябва да направим селекция на очите, като тук не говорим за някаква много финна селекция, за съвсем груба. За целта ще използвам ласо инструмента, който се намира от лявата страна на екрана. Това е третата позиция и в падащото меню е първата позиция. Правиме една селекция на окото. И сега, за да направим втора селекция, трябва да натиснем бутона Shift от клавиатурата на компютъра, да задържим и да направим втората селекция. Ако не направим това нещо, стана много криво, но това наистина няма значение. Ако не направим това нещо с задържане на бутона Shift, ще можем да направим само една селекция. Аз ще се върна няколко стъпки назад. Ето тук е историята на това, което правим, за да ви покажа. Ето, правя една селекция и ако реша да направя втора, първата изчезва. Тоест, повтаряме това нещо, натискаме бутона Shift от клавиатурата, задържаме го и правиме втора ужасно крива селекция. По-криво просто не можах да го направя. Така, пак с комбинация от клавиши Ctrl-J отделяме очите на нов слой. Ето, ако изгаса основния слой, виждате, че са само така безумно криво изрязаните от мен очи. Това наистина няма никакво значение. Сега, първото нещо, което ще направим на този слой е малко да изсветлим очите. Това, което гледах в клипа, не беше по стандартния начин с levels или ето тук с нивата, ами с shadows and highlights. В случая аз ще използвам някакви приблизителни стойности. Ето виждате, ето тук всъщност ние трябва да изсветлим сенките. Колкото по-вдясно, колкото повече проценти задавам, толкова по-светли и неестествени стават очите. Затова ето тук се връщам пък на изходната позиция, така както са си заснети очите. Затова примерно ще използвам, да речем, 30% и мисля, че това е достатъчно. И натискаме ОК. С Ctrl-J правиме нов леер, нов слой, копия на предходния. Ctrl-J. В новия слой ще зададем така нареченото изостряне на погледа. Това става с един филтър. Обикновено ще кажете, че това е филтъра Sharpen или Sharp, точно изострене, но всъщност в случая ще използваме един друг филтър. Той се намира в опцията Other или други. Се казва High Pass. Сега, аз тази снимка вече съм обработвал, затова директно ще задам 6 пиксела, защото толкова си спомням, че сложих. В интерес на истината, докато успея да нагласа това, което на мен ще ми хареса, пробвах поне 10 пъти и беше на принципа проба грешка, триене, проба грешка и така нататък. Но в случая, всъщност, вие трябва да работите спрямо вашия кадър с вашата снимка и точно така, проба грешка. Аз натискам ОК, разбира се, тя не може да остане така, затова ще сменим блендата или Blend Mode, както се казва. Ето тук, чакайте да видите, ето тук има едно падащо меню и избираме Overlay, нещо като покривам. Сега аз ще ги махна тези слоева, за да видите разликата. Ето. Тя се вижда, очите станаха много по-бистри, много по-остри. Сега трябва да се отървем от всичките тия излишни неща, които са около окото. Затова трябва да направим маска. Това е нещо, което много го използвам. На всеки един слой по-отделно трябва да направим маска. На първия слой, ето тук отдолу, това квадратче с кръгчето, това е маската.
Същото правим и на следващия слой, върху който сме работили. За да покрием ефекта от това, което сме правили, трябва да боядисаме маската с черно. В случая тя е в бяло. Най-лесният начин, ако тук цветовете са ви бяло и черно, е с Ctrl-I, т.е. invert, да сменим цвета. Същото правим и на долната маска. Виждате как ефекта от това, което вече направихме, изчезна. И сега ние трябва да го върнем, но само във вътрешната част на окото. В случая цвета, който е отпред, тук е бял и точно това ни трябва. Аз ще увелича малко образа, за да виждаме по-ясно очите и да ни е по-удобно да работим. Сега избираме четка, която трябва да е мека, т.е. някоя от тези, мека четка е някоя от тези, които са леко прозрачни, изглеждат. Няма значение коя. Първата да речем, тя е много малка. Малко ще увеличим. Всъщност увеличаването и намаляването на четката с бързи клавиши е с квадратните скоби, които са на клавиатурата при буквата Ц и при точката и запетайката. С лявата квадратна скоба намаляваме четката, с дясната квадратна скоба увеличаваме. Заредили сме маската и започваме, това ми е много голяма четка, и започваме да триеме там, където трябва да върнем ефекта от това, което сме направили. Тоест черното в маската покрива ефекта на това, което е направено, а бялото връща ефекта. На следващия слой ще направим същото. Ето, изострихме ги очите. На другото око ще направим същото. Ето така. И сме готови. С Ctrl и цифрата О връщаме снимката до размера на работното поле. Ctrl и цифрата О от цифровия блок на клавиатурата. Сега ще изгаса двата слоя, за да видите какъв е ефекта. Мисля, че се получи добре. Може би малко съм прекалила, но Лили има толкова красиви очи, че просто се изкуших да я направя още по-котешка. И горе-долу това е. Сега ще се опитам да си изгаса програмата, което не ми се получава никак си. Чао от мен!